стои под кръста. И там е изворът, който Бог ни разкрива. Там е истина. Когато не го търсиш, той ти се разкрива, както Йоан беше под кръста. Той стоеше там и Господ се разкриваше в живота му. И даваше да види видение и откровения върху Словото. Поздравявам ви и се радвам, че наистина ще пиете, докато сме тук, ще пиете от изворите на Господа. Амин. Амин. Благодаря, мамо. Разберете ме, много е важно за една новостартирала църква, е много важно да имаме здрава основа. Колко от вас сте виждали как се строят къщи или колко от вас сте виждали как се градят къщи? Къща не започва от керемидите. Примерно, представяш ли си, няма никаква къща, но ти поставяш керемидите. Няма логика. Първо няма къде да стоят керемидите. Всичко се започва в основата. И ако забелязвате, когато къщата е тотално готова, хората започват да украсяват къщата отвътре, отвънка, но нищичко вече не пипат в основата, защото тя въобще не се вижда. Тя е толкова надълбоко, но е толкова важна, че няма да се напредставя, защото земетръси и бури, колко от вас сте гледали по телевизията какво се случва в Турция? Земетръсите, които се случиха там, след това, като даваха по телевизията, видях, аз малко разбирам от строителство, много слаби железа, много слабо строителство. Така че няма как да устои каквато и да е сграда, когато няма стабилност. Няма как да устоите като християни, ако нямате здрава основа. Няма как да устоите като църква, ако нямате здрава основа. Няма как да устоите като семейство, ако нямате здрава основа. Колко от вас сте виждали някой да започва добре и завършва зле? Павел казва, пътя да завършим и вярата да опазим. Пътя да завършим и вярата да опазим. Как можем да завършим пътя и вярата да опазим? Всичко това се постига с устойчивост, търпение, сила, мъдрост, съвети, смирение. Когато не знаеш да питаш, ако смяташ, че всичко знаеш, има вероятност някъде в бъдещето да се разклаща живота ти. Хората казват, че с питане до Цариград се стига. Така че не се срамувай да питаш, когато не знаеш. Затова е много важно животът на една църква, животът на един дом, на едно християнство да бъде основано на Христос. И всичко това ще бъде стабилно. Ефесяни 2 глава 20 до 22 стих. Може ли тук да го сложите, да го видят хората? Ефесяни 2 глава 20 до 22 стих. Защото сте съградени върху основата на апостоли и пророци, като сам Христос, Исус е крайъгълният камък, в когото сглобено цялото здание расте за свят храм в Господа. Интересно, нали? Принципно, Христос трябва да бъде нашата основа, нали така? Преди малко го казах. И така трябва да бъде, кажи, така трябва да бъде. Но забележете, че в Ефесяни 2 глава 20-22 стих се казва съградени върху основата на апостоли и пророци, като сам Христос е крайъгълен камък, който говори, да, Христос е основата, но той постави също като основа, като за основа и апостоли и пророци, който сам Христос като кръгълен камък държи всичко това. Държи апостолското, държи пророческото, държи, ако щеш, пастирското, учителското, всичко държи, понеже той е крайъгълният камък. С две думи, той всичко държи. Един път е основа, но той всичко държи, дори като служение на апостоли, пророци и така нататък, той ги държи. С две думи, Христос е основата, но в Ефесяни 2:20 и 22 се казва, че са градени върху основата на апостоли и пророци. Нека да кажем малко повече за това. Защо е важно, защо Бог е допуснал, освен Христос да бъде основата, защо специално се казва, че са градени върху основата на апостоли и пророци? На тези два стълба. Запомнете, че апостолите слагат структурата. Колко от вас виждате в момента тялото ми? Всички виждате, нали? Забелязате ли, че ръката ми се дига? Забелязате ли, че краката държа тялото ми?
Ако структурата я нямам вътре в тялото ми ще падне пред вас. Кое е структурата на тялото ми? Костната ми система. Костите държат тялото ми. Кой държи тази сграда? Бетона и железата. Основно железата, които всъщност се водят като структура на цялата тази сграда. Така че костите ни са структурата, които държат тялото ни. Така че в основата на християнството, освен че е Христос, Бог е поставил за основа апостоли и пророци като структура, като основа. Защото колко от вас се спомняте в 1 Коринтяни 2:16, там се казва, че апостол Павел го казва, ние, не аз, говори в множествено число, ние имаме ум Христов. Което говори, че апостолското движение действа разумно. Има ум Христов. В основата трябва да има здрав разум. В основата трябва да има структура. А не просто титул апостол, а структура. Да се поставя здрава структура за здрава църква, за здрави семейства, за здрава християнска, ако щеш, дейност и движение. С две думи, апостолското и пророческото. Каква е силата на пророческото? Пророците показват посоката. Апостолите са ума, а пророците са очите. Без разум и без очи, нещата малко трудно ще се постигат. Апостол Павел казва, ние имаме ум Христов. А пророците виждат, те са очите, те виждат посоката, на къде да вървиш. Така че в Ефесяни 2:20-22 се казва, са градени върху основата на апостоли. Си реч, върху здрав ум, който е Христов ум, върху здрава структура, върху здрав разум и посока. Ти трябва да знаеш на къде вървиш. Ти трябва да знаеш на къде водиш църквата, на къде водиш семейството си, на къде водиш ти самия себе си. Разбирате ли? Така че много е важно в основата на, на вашата църква, понеже много стартирала се църква тук на това място, трябва да имате здрава основа. Искам да отворите в Ефесяни 4 глава от 11 до 15 стих. Ще четем. А той даде едни да бъдат апостоли, други пророци, други благовестители, а други пастири, учители с цел. Има цел. И тази цел не е да се фукат, че са апостоли, пророци или пастори или учители. Вижте, истина е, че е имало апостоли и пророци и са се провалили. Колко от вас познават такива, чували сте? Само защото са се провалили. Това не означава, че няма истински такива. Колко от вас знаете, че има фалшиви пари на тази земя? Знаете ли защо има фалшиви пари? Защото има истински. Това е причината. Когато има фалшиви, то е защото има истински. Само защото сте чували лоши неща за апостоли, пророци, пастори, учители, евангелизатели, това означава ли повече да няма пастори, повече да няма апостоли, повече да няма пророци, само защото някой се е провалил? Та, провалиха се също много християни. Тогава означава ли да спрете да бъдете християни? Не. Той даде едни да бъдат апостоли, други пророци, други благовестители, други пастори, учители. И с цел, ето я целта, да се усъвършенствуват светиите. Виждате ли? Да се усъвършенствуват светиите за делото на служението, за изграждането на Христовото тяло. Виждате ли? Това петкратно служение не е дадено да се фукат, а да градят тялото Христово. Да се гради, да няма слаби места в живота на християните. Да няма слабо място, да няма слабо семейство, да няма слаба църква. Да се гради, понеже апостолите, аз ви казах, те поставят основа, те дават структурата, здрава структура, Христов ум. Евангелизаторите, те са ушите, те чуват къде Бог да ги праща да евангелизират. Учителите са устата, те поставят доктрините. Като учители в църквата. И пасторите са носа. Те помирисат къде има зелена трева да карат хората къде да се хранят с зелена трева. Така че петкратното служение ще видите, че той се намира в главата. Ум, очи, уши, нос и уста. Петкратното служение, той даде да бъдат, нали, апостоли, пророци, други учители, пастори, евангелизатори,
Така че това петкратно служение се намира в главата. Кажете в главата. Главата. Защо не е в тялото? Защото главата е Христос. Така че, ако в главата Христос е допуснал тези пет важни неща да бъдат в главата, то е защото са поставени на почет, понеже главата е на почет. Забележете, цялото тяло е облечено, но главата е разкрита, не е покрита. Главата е Христос. Това петкратно служение е поставено в главата, която е Христос. Така че има цел да се усъвършенствуват светиите за делото на служението, за изграждането на Христовото тяло, докато ние всички достигнем в единството на вярата и на познаването на Божия Син. Целта на това служение – християните да познават Божия Син. Защото не е достатъчно само да вярваш в Божия Син, а да го познаваш. Не е нормално. Помните ли, учениците бяха взели Исус в лодката и ще съкрати историята, водата влиза в лодката, те се оплашиха, отиват, събуждат Исус. Исус става, смъмря вятъра и бурята и учениците казват, кой е тоя бе? Помните ли? Да. Не е нормално 3 години и половина да сте с вашия лидер и да не познавате неговата сила. Ето защо това петкратно служение е дадено, за да може да достигнем в единство на вярата и на познаването на Божия Син. Трябва да знаеш силата и мощта на твоят лидер, на твоят господар, на твоят цар, на царете. Трябва да знаеш какво може той. А не да го приемеш в твоя живот и да кажеш, кой е той, бе. Те не знаеха кой е той. Нищо, че го поканиха в лодката си. Така че това петкратно служение ни помага да познаваме този Божий Син. С две думи, в каквато сфера опознаваш Господа, в тази ще бъдеш силен. И то в пълнолетно мъжество, в мярката на ръста на Христовата пълнота. С две думи, запомнете едно нещо от мене. Никога не се опитвайте да вземете Словото и да ви пасне на вас. А вие трябва да вземете себе си и да се паснете на Словото. Защото Христос е мярката, а не ние. Всъщност, нека да ви го покажа на прост език. Християни пускат радара си. Всеки един от нас има радар. Пуска радара, примерно, пастор Иван, според моята мярка не е достоен. Според моята мярка той трябва да се покае. И взимаме хората и ги измерваме според нашата мярка. Ама ние не сме мярката. Мярката е Христос. Погледнете. Виж какво каза. В пълнолетно мъжество, в мярката на ръста на Христовата пълнота, а не в мярката на Илия Панов, примерно. Ние не сме мярката. Не дейте да радирате хората и да ги измервате според вашето вярване, според вашето виждане, според вашето ходене. Вие не сте мярката. Христос е мярката. Взимаш човека и го слагаш в Христос. Ако пасне на Христос, това е образът и подобието, който трябва да носим. Така че не е Словото да пасне на нас, а ние да паснем на Словото. Иначе ще се получи, търсим учители по своите си страсти. Искаме си пастори, които ще ни помагат да си запазим, примерно, блудството, прелюбодейството, порнографията, цигарите, мошенничеството. Затова ние търсиме пастори, които няма да ни закачат в тази сфера. Затова трябва Христос да измерим всичко според Него, а не според нас. Амин. Ето защо петкратното служение е дадено точно за тази цел. В мярката на ръста на Христовата пълнота. За да не бъдем вече деца, блъскани и завличани от всяка вятър на някои учение, по човешки измама, в лукавство, по хитро измислени заблуди, а като сме истини в любов, да пораснем. Кажете да пораснем. Ето защо е дадено петкратно служение, да пораснем. Освен да приемаме Христос своя личен спасител. Ако приема само Христос своя личен спасител, ти си оставаш дете за цял живот. Но трябва да пораснем. Колко от вас сте казали на Господа? Господи, дай ми това, дай ми това, дай ми това. И понеже нещата се бавят, започваш. Бог не ме чува или нещо съм направил грешно и той ми се ядоса. Не, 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 не. Той чака да пораснеш. Колко от вас имате, примерно, деца на 5 години в момента? Има ли някой? Добре, добре. Би ли му дал на твоето 5 годишно дете, да кажем, 50 000 евро да ходи до улицата с нея? Но ако е поне 20 на години и да му дадеш тези пари, ти знаеш, че той е голям,
ще знае къде да ги сложи, нали? Така че ние искаме от Господа много велики неща, а ние не сме пораснали. Искаме големи неща, а все още сме малки. Той чака да пораснем. Но как ще пораснем без това здраво учение? Трябва да пораснем, защото петкратно служение е дадено, за да може да не бъдем вече деца блъскани от лъжливи учения. Трябва да пораснем. Така че виждате ли, че не е достатъчно само да приемаш Христос за свой личен спасител. Затова е много важно, като църква, която стартирате скоро, трябва да имате здрава основа. Амин? Здрава основа. И здравата основа е учението на апостолите. Кажете учението на апостолите. Нека да отидем да го видим. Деяния на апостолите, 2 глава, 42 стих, надолу ще четем. Деяния на апостолите, 2 глава, 42 стих, надолу. И те постоянстваха в учението на апостолите. Кои са те? Църквите. По това време, които са били около служението на апостолите. Те постоянстваха в учението на апостолите. И какво е било учението на апостолите? Общуването и разчупването на хляба и молитвите. Пак ще го чета. Общуването, взаимоотношението между църквата и Бога и взаимоотношението между християни, взаимоотношение да се молите заедно и да разчупвате хляба заедно, Господната вечеря. Хора, учението на апостолите е общуване, разчупване на хляба и молитвен живот. Ако църквата не знае да се моли, ще падне. Ако като християнин не знаеш да се моли, ще паднеш. Ако като християнин не си в общение със Святия Дух и не си в общение с тялото Христово, ще паднеш. Ако като християнин нямаш взаимоотношение с Господната вечеря, а я взимаш от време на време, ще си разклатен. Исус казва, който яде плътта ми и пие кръвта ми, има живот до себе си. А християните обаче нямат този живот, за съжаление. И те постоянстваха в учението на апостолите, в общуването и в разчупването на хляба и в молитвите. И страх обзе всяка душа. Страх обзе всяка душа. Искате ли да бъда честен с вас? Да или не? Да. Забележете, че в църквите по лицето на земята, особено в българските църкви, страхът от Господа се изпари. Страхът от Господа се изпари. Няма проблем Петко да говори против Петкан. Няма проблем. Няма проблем велик пророк да говори против друг пророк. Няма проблем. Страхът от Господа се изпари. Страхът от Господа изчезна. Затова хората си правят каквото си искат. А те постоянстваха в учението на апостолите, в общуването и в разчупването на хляба и молитвите. И страх обзе всяка душа. И много чудеса и знамения ставаха чрез апостолите. Виждате ли, когато имаш стабилна структура, когато стоиш в учението на апостолите, общуване, разчупване на хляб и молитва, тогава започват чудесата. Ние какво правим християните? Прескачаме всичко това. Бързо искаме чудеса и знамения, без да имаме взаимоотношение с Святи Дух, без да имаме взаимоотношение с църквата, тялото Христово, без да имаме молитвен живот, без да имаме взаимоотношение с Господната вечеря. Искаме чудеса, мъртви да възкръснат. Човек, ако възкръсне мъртвец пред теб, ти ще умреш. Аз съм сигурен, че ти ще умреш от страх. И ще умреш от паника. Така че не си готов за това възкресение. Иначе искаш велики работи, но не си пораснал. Искаме велики неща. А все още сме малки. Така че всички вярващи бяха заедно. Кажете заедно. Заедно. Колко е важно. Знаете ли, аз вярвам в последното изливане на Святия Дух, който вярвам, че ще стане много скоро. Но обърнете внимание как започна първото съживление. Първото изливане на дъжда. Те бяха всички на едно място. Единодушни, не разногласие, единодушни. И те всички бяха единодушни и се молеха. Молеха ли се? Или всички бяха в клюкарство и всички бяха във Фейсбук?
Не, всички бяха в молитва. Единодушни. И се казва, че Святия Дух дойде и имаше огнени езици. Не просто езици, а огън с езици. И съживлението започна. Петър излиза и започва да проповядва. И 3000 човека се спасяват. Ние искаме да бъдем спасители на света, но нямаме молитвен живот. Без молитва съживление няма да има. Без молитва съживление няма да има. Нека да ви покажа историята за 10 девици. Помните ли историята за 10 девици? Библията казва, че посред нощ се нададе вик. Посред нощ. Ние живеем точно в тази нощ. Вие не виждате ли, че по лицето на земята, не една църква, не две, църквите си въртят като латерна. Колко от вас знаете какво означава латерна? По-възрастните хора знаят какво е. Едно и също. Латерна. Темички, проповядване, хваление, събиране на дарение. Кой откъде е? Темички. Това е мъртво положение. Това е всъщност нощта. И Библията каза, че посред нощ се нададе вик, който говори, че 10 девици бяха заспали. Но посред нощ се нададе вик. Кои са тези, които надават този вик според вас? Кои са ангелите? Тези, които са посред нощен вик и надават този вик, това са трети вид девици. Трети вид девици, които не са на сцената. Те са зад кулистите. Те дори нямат имена. Това са хората, които знаят да се молят. Това са хората, които знаят да останат в проума. Те нямат велики имена, те не са на сцената. Защото се казва, посред нощ се нададе вик и нямат имена. Забелязате ли? Нямат имена. Това са трети вид девици, които не се виждат. Те стоят ден и нощ на проума и те викат и казват, станете, младоженикът идва. Те събуждат църквите. Така че, какъв ще бъде обаче викът на тези, които викат посред нощ, младоженикът идва. Който говори, че когато чувате постоянно да се говори за идването на Христос, това е събуждане. Младоженикът идва. Така че обърнете внимание, че този вик се нададе посред нощ. И много чудеса, това говори в Деяния на апостолите 2 глава 42 стих. И всички вярващи бяха заедно, имаха всичко общо и продаваха стоката и имота си и ги разпределяха между всички, според нуждите на всеки го. И всеки ден прекарваха единодушно. Виждате ли единодушието? Колко от вас знаете, някой от вас тук да знае английски? Окей. Знаете ли какво означава на английски one accord? Виждате ли? One accord, това е музикален термин, но се използва в английски език. One accord означава да удариш един акорд. Един акорд, който е в съгласие. Примерно, ако взема да построя един акорд от до мажор, примерно до ми, сол, до високо, нали? И имаш един акорд в съгласие. Да, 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 да. Означава имаш съгласие. Буквално означава, примерно, ако искам да кажа, искам да бъда с тебе в съгласие. I want to be with you in one accord. Искам да бъда с тебе в съгласие. Което говори, че те са били единодушни в съгласие и тогава Святия Дух дойде. Святия Дух идва върху съгласие. Един акорд. Не свират различни акорди. Представете ли си, тръгват да пеете песен, един хваща от ми, друг хваща от сол, трети от фа и вътре става суматоха от всякъде и не се знае откъде е песента. Трябва да има тоналност, трябва да има съгласие, трябва да има един акорд, за да може песента да върви, куплета да се изпее, препипева да се изпее и мелодията да държи фон на тези думи, които ще бъдат изпяти. Говори за съгласие. Кажи съгласие. Съгласие. Така че всеки ден прекарвах единодушно в храма и разчупваха хляб по къщите си. Говори отново за Господна вечеря. И приемаха храна с радост и просто сърдечие. Общуваха, освен че взимаха Господна вечера, събират се, хапват си, общуват си, молят се, търсят Господа, чакат Господа. Буквално семейство. За мен това е семейство. Като хвалеха Бога и печелеха благоволението на целият народ. Като хвалеха Господа. Като новостартирана църква, искам да знаете,
че трябва да основавате живота си върху здрава основа, върху здрава структура, върху здраво учение. И това е учението на апостолите, който сам той даде петкратно служение. Така че всичко това води към добро хваление. И като говоря за хваление, не говоря за хвалението на сцената само. Защото тук аз мога да пея добро хваление, да излизам отвънка и да живея отвратителен живот. Тук да хваля Господа, отвънка да го хуля Господа. Така че за мен истинско хваление не е песента с микрофона, а песента, която звучи на улицата. Истинската проповед не се изстрелва от анвона, а там на улицата. Разбирате ли ме? Така че те хвалеха Бога и печелиха благоволението на целият народ. Трябва да спечелим първо благоволението на народа. Знаете ли защо? Понеже след това се казва, а Господ всеки ден прибаваше онези, които се спасяваха. А не всяка неделя. Всеки ден. И то Господ прибавя хората в църквата. Защо? Понеже църквата спечелва благоволението на народа. Как? С начина си на хваление. Да хвалиш Господа не означава само да пееш. Да хвалиш Господа означава дори добре да се обличаш. Като добре се обличаш външно, хората започват да кажат, ей, този човек, тази жена, виж колко добре се облича, слава на Бога, не съблазнява, много добре е културно възпитано. Ей, този човек, виж колко добър речник има, не псува, не лъже, не говори вулгарни думи, слава на Бога, този човек, като го помня какво говориш и сега, погледни какъв добър речник. Това е всичко хвала към Бога. Хората трябва да видят твоят живот, как са твоите деца, нали, да виждат делата на Исус не само в устата ти, в живота ти, в децата ти. Как хвалят Господа. Това всичко носи хвала към Бога. Трябва да хвалиш Господа с всяко нещо в твоя живот и във всяка сфера. Не само с твоето пеене, а с твоят начин на живот. В комфорт, в възпитание, в култура, в образование, приятели. Във всяка сфера. И когато хората те срещат, да са сигурни, че сте срещнали Исус. Когато Моисей общуваше с Бога на планината и когато се върна при народа си, народа се оплаши от него, защото лицето му светеше. Нека да ви кажа нещо. Ако наистина имате взаимоотношение с Бога, лицето ви ще свети, делата ви ще светят, живота ви ще свети, финансите ви ще светят, децата ви ще светят. Няма да има смисъл да си купувате фанелка и тук да пише аз съм християнин. Живота ти ще го говори, не фанелката ти. Живота ти ще го говори. Когато ти имаш обаче взаимоотношение с Бога. Не можеш да пипаш огън и да не миришеш поне малко на дим. Не можеш да се докоснеш до святия и да нямаш нищо свято в твоя живот. Не можеш да се докоснеш до царят на любовта и да не гориш от любов. А той не само просто е до нас и ние се докосваме, той е вътре в нас. Знаете ли разликата между Стария Завет и Новия Завет? Когато духът на Господа слизаше върху живота на някой в Стария Завет, Святия Дух беше в нещо, но не е в хората. Примерно, Святия Дух беше в кожуха на Илия. Помазанието беше в кожуха на Илия. Духът на Господа беше в косата на Самсон. Върху неща, а не в тях. Но в Новия Завет, той не е в кожуха ми, в косата ми, в тоягата ми. Той е вътре в мене. Той е вътре в тебе. Това е по-добър вариант. Това е по-добър. Не е просто Бог докосва нещо от твоя живот, и ние го боготвориме, примерно. О, да кажем, кожуха, найди кой си е помазан. И всички искаме да се хванеме за този кожух. Представяте ли си, ако кожуха на Илия беше днеска тук? Всички щяхме да го разкъсаме. Дай малко парче и този кожух щеше да изчезне от земята. Така че Бог не е в кожуха и в косата или в тоягата на някой. Бог е в тебе. Той е вътре в тебе. Ако хора няма спасение в църквата, той е защото Бог не ги прибавя, защото ние не спечеваме благоволението на хората. По-скоро ги отблъскваме, заставаме отпред и не им даваме да влизат вътре. От този ли бе? Манил, аз не искам да го чуя за него. Бе. Той, знаеш какъв християнин, мошеник. Оп, ти заставаш отпред, заставаш на вратата и той не може да влезе.
Ето защо трябва да спечелим благоволението на хората. Като хвалим Господа. Кажи, като хвалим Господа. Тогава Бог ще започне да прибавя хората в църквата. Но всичко това започва от здрава основа. Здрава основа. Разбирате ли? Здрава основа. Учението на апостолите. Какво беше? Общуване, разчупване на хляб и молитви. Общуване. Хората забравиха да общуват. Ако общуват християните, общуват на база... те казват всъщност, отиваме на общение, ще се молим, а те почват да клюкарстват. Това пастор видя ли какво казал на вечер? И започват разцепленията. Всъщност разцепленията започват от такива вид домашни групи. Не знам дали сте чували за нашите църкви в Англия, какво се случва в момента. Не спират да се молят. Ден и нощ. Не спират. През 3 часа имат молитва. През 3 часа, ден и нощ. Не само през нея, през нощта. През 3 часа започват да се молят. Започва някакво съжаление. Нека да ви кажа, ако не се молите, съжаление няма да дойде. Ако службите ви са повече от молитвения ви живот и от четенето на Божието Слово, вие някъде ще паднете. Рано или късно. Така че помазанието, аз нарекох едно слово, не знам дали тия дни ще мога да го проповядвам, нарекох го следното. Помазанието се увеличава, когато вратите са затворени. Помазанието, живота на християните се увеличава, когато вратите са затворени. Исус го казва по друг начин. Влез в вътрешната си стайчка, затвори вратата. И това, което се случва с Отец между тебе и Него, ще се случва и хората по-ще го виждат на сцената. Разбирате ли ме? Всичко се случва в тайното ти място. Имаш ли такова обаче? Имаш ли такова тайно място? Знаете ли, сега ако хвана микрофона и започваме да се молиме, аз, да, ще се моля към Бог, обаче ще се моля и пред вас и трябва да се съобразявам какви думи на молитва ще изговоря, да не се изложа все пак. Трябва да изговоря малко по-духовна молитва. Така че молитвата пред всички е малко съобразителна и с хората, не само с Бога. Но молитвата ти между Него и тебе, на тайно, там не е просто какви думи духовни ще избереш, ти там изливаш сърцето си. Ето защо това твоето тайно място трябва да бъде най-почтеното и ценно място. Там нещата се случват. Амин? Там буквално нещата се случват, защото без това учение на апостолите да общуваш, да разчупвате хляба и да се молите, няма да постигнете нищо. Знаете ли, мнозина християни отхвърлят особено, ще говоря малко за Господната вечеря, може ли, понеже и пастора беше ми помолил за това. Мнозина християни, когато стигат до Господната вечеря, имам чувство, че това е най-сериозният проблем на християните. Могат да бъдат на сцената. Знаете ли, аз съм бил в България в една църква, около 1000 човека бях. Служа, проповядвам и дойде време да вземем Господна вечеря и пастори да при мен и казва: пасторе, моля те, моли се да вземем Господна вечеря. Аз затварям очи и се моля, отварям си очите, от 1000 човека към 100 човека останаха. Толкова тихо напуснаха към 900 човека, че аз на глас по микрофона казаха: бе, какво стана, бе? Викам, грабването ли дойде? Викам, да не сме останали ние. Идва пастора при мен и казва: те са недостойни. Ах, викам, сега ще ви оправя. Те са били недостойни. Искаш да кажеш, че тези, които взимат Господна вечеря, нека да ви кажа, аз почти с жена ми взимаме вкъщи почти всеки ден. Имаше моменти, взимам сутрин, обед и вечер. Защото там е силата. Исус го е казал, бе, човек. Който яде потта ми и пие кръвта ми, неделя, само неделя, така ли каза? Не, който яде потта ми и пие кръвта ми, има живот в себе си. Ти трябва да имаш взаимоотношение. С това църквата е слава. Те са били, вика, недостойни. Значи аз взимам Господна вечеря и аз съм достоен. Нека да ви кажа, някой ви е излъгал. Няма достоен на земята и няма достоен на небето. И никога няма да бъдем достойни. Забравете за тази мисъл. Забравете да бъдем достойни. Няма никой от нас да бъде достоен. Само една личност е достойна и Неговото име е Исус Христос от Назарет. Проблемът е, че християните не са разбрали посланието на Павел, когато той е имал предвид. Вкъщи ли няма какво да ядете? Да бързат да ядете и други остават гладни? Така че казва, изпитвайте себе си.
Защото ако взимате недостойно, вие го взимате за осъждение. Помните ли? И християни обаче объркано го приеха това нещо и сега започват: о, няма да взимам Господна вечеря. Защо? Преди два дена нараних мъжа ми, ударих го с юмрук. Нали, шегувам се. Надявам се, че няма такива. Просто сретник, нали? Или... Шегувам се. И вика: не мога да взимам Господна вечеря, защото преди една седмица погледнах някого на криво. Нещо не разбирам. Какъв ти е проблема, каквото и да се направи, да кажеш: татко, ако трябва дори да влизам в областта на прошката, няма да влизам, да не се отклонявам. Какъв ти е проблема да кажеш: Господи, прости ми за това, което направих. Благодаря ти, че ти си верен и праведен да ми простиш всеки един грях. Амин. Отиваш, взимаш Господна вечеря и продължаваш мотора. Колко от вас имате коли? Отивате на бензиностанцията, пълниш и тръгваш по пътя. Това е всъщност, което правим с Господната вечеря. Поемаме бензин от неговата кръв и от неговото тяло. Бензина е сила. Power. И ти започваш да продължаваш пътя си, за да достигнеш определена дестинация. Не сме достойни, вика. Павел говори за това, че трябва да бъдем достойни. Добре, искаш да кажеш: чакаш един месец, втори месец, малко да бъда по-така, и вече на третия месец идваш пред Господа. Това са величествени, горделиви мисли, да знаете. Примерно, вече проверявам си живота, ала бала, всичко е чисто, аз съм достоен. Няма да стоен, бе. В Откровение 5 глава се казва, че Йоан е плакал, понеже няма достоен нито на небето, нито на земята, нито под земята, който дотвори книгата. И Йоан трябва да плаче. А същият Йоан преди това на земята е взимал Господна вечера с Исус. Как този, който е плакал, че не е достоен, е взел Господна вечера с Исус? Значи Павел не е говорил за това да бъдеш достоен, понеже не можем да бъдем достойни и няма да бъдем достойни. Той има предвид, че е недостойно това, което са правили по това време. Когато Павел с църквата тогава са взимали Господна вечеря и по-богатите си носиха, но по-бедните нямат и не носят нищо и си идва така. И те първо ядат, пикник си правят, ядат и после взимат Господна вечеря. Но по-богатите, които донесоха храна, бързат да ядат, примерно, агнето си и рибата си, за да не дават на този, който е до тях по-бедния, да не му изяде храната. И други остават гладни. И затова Павел казва: ей, какво правите? Това е недостойно. Това е недостойно, защото не разпознаваш бедният брат, че и той е част от тялото Христово и ти го оставяш гладен. Поради тази причина, казва, мнозина от вас сте слаби, болнави и починали. Знаете ли, че има християни поради такива причини, затова, че презираш брат да не му помагаш и тогава ти да ме читаш само себе си за част от тялото Христово, но не и него. Ах, няма Господна вечеря тук да ви покажа как Исус е разчупил хляба. Как той е разчупил себе си. Когато Библията казва, че той разчупи себе си, разчупи буквално чрез неговите рани, ние сме изцелени. Той, като разчупваме хляба, всяко парче хляб, всяко парче, буквално, говори, че определеното парче, някой другото парче, някой, и всички тези парчета ние съставляваме тялото Христово. И не можеш да кажеш: Господи, обичам те като глава, но мразя тялото ти. Това правят християните. Обичам те, Господи, но не мога да понася еди кой си. Само, че той е част от това тяло. И това е проблемът, че хората не ги признават такива брати и сестри и участват в Господната вечеря. И затова мнозина получават слабости, болести. Християни получават болести в църква. И дори били така, че някои умират. Дори някои умират преждевременно. Мнозина християни са умряли преждевременно, преди да живеят всичките си години, заради това, че просто са презряли някои братия и сестри. Това е недостойно. А не, че ти трябва да чакаш да бъдеш достоен. Чуйте ме, трябва да вземете Господна вечера. Дяволът ме е излъгал 15 години, не съм взимал Господна вечера, от тази глупава мисъл не съм достоен. 15 години и откакто един брат пророк, който ме пречупи да взимам Господна вечера, животът ми върви само нагоре, понеже силата е там.
Хора, вие не разбирате ли, че човечеството е паднало поради забранена храна? Когато Бог е казал, от това дърво да не ядете, в момента като ядете, в денят, ще умрете. И де-факто те са яли забранен плод, забранена храна и те се отровиха и паднаха и грехът влезе в целият свят. Но Исус идва преди 2000 години и Той сменя менюто. Той смени буквално менюто. Колко от вас знаете, че когато Исус раздаваше хляб и риба, всички пееха една хубава песен. Осана! Осана! Когато Исус каза, променям менюто, който де пота ми пие кръвта ми, има живот себе си, те казаха друга песен. Разпъни го! Хора, Той донесе преди 2000 години противоотровна храна. Силата е там. Силата е там. Дори когато се чувствате слаби, попитайте жена ми. Веднага казвам, Райне, направи Господна вечеря. И започваме да се молим, взимаме Господна вечеря и имам чувство, че направо просто Бог ме повдига. Неговата кръв е свята, понеже нашият живот е провален с греховно минало. И затова ние подновяваме силата си в тази кръв, в това тяло. Трябва да разпознаваме това тяло. Един път да разпознаваме брат и сестрата и чие те са от част от тялото Христово. Второ, трябва да разпознаем какво направи кръвта за нас преди 2000 години и какво направи тялото му преди 2000 години. Когато взимаш кръвта, ако не знаеш какво взимаш, в момента като взимаш, ти вършиш грях. Понеже Библията казва, когато вършите всичко без убеждение, това е грях. Да ви питам, трима човек, като взимаш кръвта, взимаш и пиеш виното. Какво направи за теб тази кръв? Трима човека. Едно, две, три. Не знаете. Какво направи тялото, като взимате тялото? Какво направи за вас? Едно, две, три. Също не знаете. Моля? Какво? Не, не. Значи явно трябва да работим много в тази основа. Чуйте ме добре. Дори има слово в Библията. Пейте с разбиране. Колко от вас знаете, че в псалмите това го има? Пейте с разбиране. С две думи, ако не живеете с разбиране, когато взимате определени неща, примерно, взимаш Господна вечера и не знаеш какво взимаш, ти в момента като взимаш, ти вършиш в момента грях. Не го вярвате ли? Добре, ще ви кажа. Колко от вас знаете, че тялото на Христос е свято? Колко от вас знаете, че кръвта на Исус е свята? Тогава погледнете какво се случва. Исус взима част от тази Господна вечеря, залък, и я подава в устата на Юда. И какво се казва? Чрез след залъка Сатана влезе в него. Когато взимаш Господна вечеря с неразбиране, той не е знал кого предава Юда. Той си е мислил, че просто го осребрява Исус, сега ще си печеля пари от него. Той не е знаел какво прави. И затова, когато участваш в Господна вечеря, без да разбираш какво взимаш, имаш сериозен проблем. Затова искам да бъдете свободни, да вземете Господна вечера, обаче като разбирате какво правите. Когато взимаш виното, прочетете си Библията. Библията казва, че чрез Неговата кръв ние сме изкупени. Така че взимаш ли кръвта, ти си изкупен, опростен в Неговата кръв, ти си опростен. А не чрез Неговата кръв ти си изцелен. Това е объркано. Кръвта му не е донесъл изцеление, а изкупление. Тялото му ни донесе изцеление. В раните на Исус ние бяхме изцелени. Като взимаш тялото, да знаеш първата ти мисъл, ти си изцелен. Взимаш кръвта, първата ти мисъл, ти си изкупен, опростен. Ето, затова Павел говори, да разпознавате тялото Христово. Иначе, мнозина християни, аз съм сигурен, сега нещо ще падне във вашето умове, аз съм сигурен. Ще паднат крепости. Аз съм сигурен, че до сега сте взимали Господна вечера с неразбиране. И затова имаше блокаж във вашия живот. Някои от вас сте имали блокаж в семейството, в финансите, в мнозина неща. Докато сте взимали Господна вечера по неправилен начин. Разберете ме, когато правите нещата с разбиране, тогава това работи за вас. От днеска, като ще взимате Господна вечеря, запомнете, вие не сте достойни и не чакайте да бъдете достойни. Никой няма да бъдете достойни. Затова посягайте към кръвта,
посягайте към тялото и живейте. Амин. Просто обичай брат си. Достойно е да обичаш брат си и да сподели с него храната си. Това е. Достойно е да разпознава, че и той е част от тялото Христово, а не само ти. Другата част, която трябва да разпознаваш от тялото Христово е, като посягаш от кръвта, взимаш виното, да знаеш, че това е изкупление за тебе. Чрез неговата кръв ние сме изкупени. Чрез неговата кръв ние сме опростени. Взимаш тялото, веднага ти дойде ума, ага, с неговите рани ние сме изцелени. Ето го разпознаване на тялото Христово. Чувате ли ме? Ето го разпознаването. И от тук нататък аз съм сигурен, когато започнеш да правиш тези неща с вяра и с разбиране, не само с вяра, и с разбиране, идва освобождение, идва свобода. И аз съм сигурен, че ти сега ще заобикнеш кръвта на Исус. Нека да ви кажа нещо. Когато постъпвате нечестно спрямо неговата кръв, има сериозни проблеми. Много е важно от коя част на неговата кръв заставаш. Срещу него, срещу кръвта му или откъм кръвта му. Знаете ли, че една и съща кръв на Исус може да попадне върху двама души, единият да го благослови, а другият да го проклине. Мога да ви го покажа, това е библейско. Всички са казали на Пилат, разпъни го, помните ли? И Пилат казва, аз не виждам този човек да е виновен, какво искат от него? Какво казаха те? Нека неговата кръв да падне върху нас и върху децата ни. И 70 години по-късно Ерусалим беше изравнен със земята, понеже те казаха кръвта му върху нас да падне. Но те казаха и върху децата ни, помните ли? По-късно в Германия вие видяхте Хитлер какво направи с евреите, понеже те казаха и върху децата ни. Така че от коя част на неговата кръв си застанал? Против нея или с нея? От към нея. Тогава хвалете тази кръв, издигнете тази кръв, издигнете това тяло, издигнете Христос като цяло. И когато взимаш Господ на вечеря, запомни, Той е спасил живота ти, изкупил те с кръвта си. Той ти е простил с Неговата кръв, но с Неговото тяло ти си изцелен. Така че дори това ще ти помогне, ако евентуално минаваш през болести, понеже понякога християните, за съжаление, минаваме покрай болести, причините са много, но никога Бог. Това означава, че когато минаваш през такива ситуации, посягай към Господната вечеря. Там е твоето изцеление. Твоето изцеление, нали, това е преобразно. Не е този кръст, където Исус е лежал, но просто ви показвам картината. Хубаво е, че направихте това нещо. Припомня това за това, което се е случило преди 2000 години. Когато се моля аз за изцеление, аз не се моля, Господи, изцели ме или изцели жена ми или децата ми. Господи, благодаря ти за изцелението, понеже е направено. Исус не ти подготви изцелението в момента, като се молиш. Примерно, Господи, моля те, моля те, моля те. И Господ казва, примерно, нека да посине още малко от молитви и тогава ще му изпрати изцеление. Направено е преди 2000 години. Порасналите, помните ли учението на апостолите, порасваме, порасналите казват, благодаря ти за изцелението, а не порасналите казват, моля те, дай на мене, моля те, дай. Разбирате ли ме за какво става въпрос? Затова трябва да пораснеме. Трябва да пораснеме. Направено е. Посягайте към Господната вечеря. Не дайте да стоите далече. Ама, брате, аз направих онова, аз живея в грях, мог ли да взимам Господна вечеря? Нека ти кажа нещо. Какъв ти е проблема? Доставиш греха и да отидеш да живееш с Господна вечеря. А вие знаете ли какво правите? Оставяте Господната вечеря и държите си на греха. Това правите. Какъв ти е проблема? Оставяш греха, покайваш се, Господи, прости ми, никога повече не го направи, отиваш, взимаш кръвта на Исус и Господ ти изстрелва на по-високо ниво. Иначе хвалят Господ на сцената. В тази църква, където съм бил преди много години, сцената беше пълна с музиканти и певци. И тях ги нямаше, понеже не са били достойни. Викам, как бе, те бяха с мене на сцената? Значи, достойни са на сцената, но да посегнат да взимат от кръвта на Исус не са достойни. Не, по-скоро хитруват. Защото живеят в грях и се казват, по-добре, Господа не ме накаже, понеже знае как краде, как лъже, къде прави, дава вери. И предпочита да стои далеч от кръвта на Исус, но да си бъде близо до греха си. И после се чуди, когато нещо му се случва в живота. Господи, защо взе това? Защо взе онова?
После дори упрекваме Господа, а всъщност ние си го правиме. Бог пази онези, които се пазят. Бог пази онези, които се пазят. Приятели, като ново стартирала църква, трябва да имате здраво слово, здраво основа. Искам да се молите. Пасторе, искам да се молите. Искам да създавате ходатайствени групи. Аз ще започна. Моля се Бог да ми помогне с... Трябва финанси, разбира се. Много сериозни финанси, защото нямаме сграда собствена. И затова сега заемаме зали под наем. Сега две зали сме капарирали. Освен, че правиме конференция юни месец, юли месец и август месец наехме две други зали, където ще има събиране. Няма да проповядваме. Само ще се молим и ще хвалим Господа пророчески. С различни църкви. Защото това искам да се разпали. Защото хората се умориха от проповеди, но няма никой, който да застане на проума и да се моли, да вика, да пее пророчески, да пророкува пророчески, да хвали Господа пророчески, да се моли пророчески, да стоим на проума, за да може да бъде затворен пътят на този враг, който се опитва да влиза през определени отворени врати в твоя живот. Дяволът разбива семейства и хора. Дяволът разбива живот и служения. Знаете ли, че има християни, чието животи са разтърсени? И то е защото са наблягали на дарби. Дайте назадна с дарбите и дайте напредна с Христос. Казах, дайте назадна с дарбите и дайте напредна с Христос. Защото ако давате напредна с дарбите, ще катастрофирате. Ще катастрофирате. Познавам служители, които започнаха с велики конференции, с много силни послания. И в момента семейства им са разбити, разведоха се и децата им са развратни. Някои християни казват, ей, пасторе, много се радвам за твоето семейство. Казва, много се радвам за това, че децата ти хвалят Господа, снахите ти, внуците ти, вика, всички са в Господа. На пръв поглед изглежда, че всичко е окей. Чуйте ме. Но вие не знаете каква цена съм платил. Когато вашите деца са ходили по дискотеките, моите деца съм ги спирал. Когато вашите деца са пушили и са правили разни неща, моите деца са били инструктирани и някои от тях съм ги наказвал. Разбирате ли ме? Защо съм ги държал откъсъл? Изкъсъл. Трябва да възпитаваме децата си. Силата на проповядването не е в микрофона, а да вземеш да предадеш твоя Бог на твоето поколение, на твоите деца. Децата ти да имат глад и жажда да искат твоя Бог. В момента децата ми живеят в Англия, аз съм в България. Но обикалям, отивам време на време, сега пак ще отида в Англия. Децата ми в момента две църкви поддържат с хваление там. Колко от вас сте виждали синът ми Моисей да се моли, да пророкува и да проповядва? И как мислите, че това нещо съм го предал на този човек? Как мислите, че предадох изобщо това помазание върху децата ми да хвалят Господа, да... Не знам колко от вас сте виждали пък Серафим. Той е толкова срамежлив. Той свири с саксофон и започна да пророкува, започна да коригира, да говори слова и да се моли. Викам, Господи, ти правиш нещо децата ми. Разберете ме. Силна църква не е тази, която е с много членове. Силна църква е тази, която знае посред нощ да вика. Амин! Станете, младоженикът идва. Алелуя! Ако знаеш да стоиш посред нощ, да се молиш и да викаш към Господа, повярвай ми. Това много ми хареса, това, което каза, че да благославям вашия дом, а пък Бог ще се грижи за вашия дом. Нека да ви кажа нещо. Колко от вас сте чели за историята при Моисей, когато фараона убиваше малките деца и беше заповядал на акушерите да убиват всички момчета. Акушерките обаче не са убивали малките деца. И понеже Библията казва, че те се плашиха от Господа акушерките и затова Бог им направи дом. Понеже акушерките не убиваха момчетата, Бог им направи домове. Ако вие като църква не убивате съдбите си, не убивате призивите си, не убивате това, което Бог има за вас, Бог ще ви направи домове. Амин! Бог ще ви направи домове. И тук не говорим за домове, само дом на къща, имот, апартамент, дай Боже и това.
Но за мен е дом, е семейство. Знаете ли, че има християни, които тръгнаха в чужбина като семейство и се разбиха като семейство. Иначе постигнаха да си купят апартамент и къща, обаче вече няма дом. Нямат семейство. Домът е свързан с семейството, а не с апартамент и къщата. Познавам християни, които тръгнаха със семейство, с мечтата да си купуват апартаменти и къщи, за да дадат на децата си. Вече ги имат, но нямат дом. Разбити семейства, но дом, т.е. къща и апартамент имат, но нямат дом. Дом означава семейство. Дом означава партниране. Дом означава приятелство. Аз с децата ми съм станал приятел, повярвайте ми. Аз с съпругата ми, ние сме станали вид... Нямате си на представа, с нея ставам, с нея лягам, с нея всичко правя, ако забелязвате. Тя ми е моя приятел, семейството ми е буквално ценностна система, понеже това Бог го вижда като ценност. Библията започна със семейство и Библията завършва със семейство. Разбирате ли ме? Не дейте да бъдете спасители на света, да губите децата си, да губите семейството си. Познавам проповедници, велики апостоли и пророци. Никой няма да ме чуете да се казвам апостол или пророк, но обичам да се движа в това. Ако забелязвате на плакатите, пише Илия Панов, не знам дали сте забелязали. Дори това ги дразни. Абе, защо не се пишеш поне пастор? Викам, ти ли ще ми кажеш, какво да пишеш? Той е тук на това място. Духът на Господа казва, Духът на Господа казва, сине, понеже си бил верен на малкото, сине, Духът на Господа казва, ще поставя на много. Сине, Духът на Господа казва, ще поставя на много, понеже си бил верен на малкото. Духът на Господа казва, ще видиш повече нива, ще видиш повече от мен в теб. Духът на Господа казва, сине, понеже си бил смирен, Духът на Господа казва, ще те издигна. Стой смирено, ако искаш да видиш по-велики неща, ако искаш да видиш по-велики неща, Духът на Господа ще трансформира твоето проповядане, Духът на Господа ще трансформира твоето виждане, Духът на Господа ще разширява теб, не само в Кипър. Дух на отхвърляне, заповядам да те напусне малоценност. Бил си отхвърлен и нараден от хора, бил си оплюван от хора, бил си от хора ударен, дори понякога си се опитвал по път да се защитаваш, дори си отговарял по същият начин, по който те са те наранявали, но Духът на Господа казва, остави на мен нещата, предай се на Господа, предай се на Господа, ще видиш славата на Бога, ще видиш славата на Господа в името ни. Рабаша Кая, рабабро шокора, сала рабашая. Аз ви помня от много години, но знаете ли какво видях току-що? Бог иска да възстановите завета си с Него. Бог иска отново да си възстановите взаимоотношенията с Него. Бог иска да рестартирате взаимоотношенията си с Бога. Бог ще поставя във вашия живот много ценни неща. Ценни неща. Ценни неща. Виждам смирение в теб, човек. Бъди му вярна, бъди му смирена. Бъди послушен на твой съпруг. Ще видиш славата на Господа в твоя живот. Ще видиш славата на Господа в твоя живот. Ще видиш славата на Господа в името на Исус. Съкрушаване. Съкрушаване. Ела раба шакандара раба бросоя. О, има човек, има глад на това място. Има жажда на това място. Тая църква ще бъде острие в ръката на Господа. Пастор Иван, вие ще носите името си достойно. Пророчески дом. Не е случайно името пророчески дом. Ще се движите пророчески, ще пеете пророчески, ще хвалите пророчески, ще живеете пророчески, ще действате пророчески. И Бог ще прибавя онези, които се спасяват в църквата, без вие да ги търсите. Татко, имаш болка за твоето семейство. Имал си много молитви за твоето семейство. Била си като стълб за твоето семейство. Дори си носила и съпруга си в трудности. Духът на Господа казва, не си била сама. Бил съм с теб. Аз съм носил заедно с теб. И ще продължавам да нося, каза Духът на Господа. Не спирай да викаш към мен, каза Духът на Господа, за твоя съпруг. Аз ще ти го подаря. Духът на Господа казва, ще ти подаря съпруга ти. Не спирай да викаш към мен, каза Господ, за твоя съпруг. Извикай към него. Как се казва мъжът? Николай? Никола? Може ли всички да извикаме името Никола? В името ни се скажи Никола? Никола!
Изпращаме слово върху теб. Ела при Господа. Тичай към Господа. В името на Исус. Изпращаме слово върху тебе. Където и да се намираш. Разтърсване върху живота ти. Приближаване към Господа. Ела при Господа. Никола, излез! Както Лазар излезе от гроба. В името на Исус. Татко, благодаря ти. Колко от вас, вижте, не знам дали сте ме виждали да го правя това, колко от вас вярвате в пророческото измерение? Колко от вас, как се казва сестрата? Анастасия. Колко от вас искате семейства ви да бъдат добре, здрави, силни? Вижте, преди Бог да даде дете на Авраам, Авраам трябваше Бог да го научи да ходи да се моли на другите пороте да имат деца. После Авраам имаше своите. Ако искаш Бог да възстанови твоето семейство, посегни първо да видиш друго семейство как е възстановено. Искам 4-5 човека да инвестирате финанси в Анастасия в знак на здраво семейство в нейния живот. Че мъжа и Никола ще дойде при Господа. Идете, идете и я благословете, моля ви. 4-5 човека, а може и повече, не знам. Просто сейте в нея, кажи в името на Исус. Анастасия, Никола идва в живота ти. По нов начин. Никола идва при Господа. В името на Исус, един ден ще видя теб и твоя съпруг на църква заедно при Господа. И Бог ще обърне скръпта ти в радост. Анастасия, погледни ме в очите, Анастасия. Анастасия, ти днес си послужила на нас в ресторанта, но Господ сега ще служи на тебе. Господ ще служи на тебе, Анастасия. Господ ще служи на тебе, Анастасия. Вау, вау, вау. Човек, тази църква ще порасне много силно. Пасторе, тази църква ще порасне много силно. Знаеш ли защо? Защото ти си човек на смирение. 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 Смирение в живота ви. Това ще ви стрелва напред. Научете се да бъдете на колене. Ще видиш короната на Господа върху твоето служение, върху живота на твоето семейство. Ще видиш Господа ти се усмихва. Как се казваш ти? Ела, ела. Свири, брато. Свири, свири, свири. Как се казваш? Гергана. Гергана. Не те познавам, Гергана. Но виждам болка в тебе. Виждам болка, която все още я носи с тебе. Понякога слагаш дежурна усмивка, за да криеш раната, за да криеш проблема. Духът на Господа възстановява Гергана с живота ти, възстановява цялото ти състояние. Не знам кое е положението с твоето семейство и изобщо дали имаш такова, но в името на Исус, Духът на Господа възстановява. Той е възстановител на развалини. Искам да освободите слово върху него. Слово, което може би никога не сте правили. Кажи, сине, освобождаваме те. В нашите думи. Освобождаваме те чрез нашето слово. Почни да летиш на високи нива. Кажи, сине, почни да бъдеш това, което Бог те вижда. Кажи, сине, понякога сме искали да бъдеш това, което ние искаме, но искаме сега да бъдеш това, което Бог иска да бъдеш. Кажете го, кажете го, кажете го. Кажи, сине, изстрелваме те на високи позиции. Кажи, сине, ако сме ти пречили, по някакъв начин не сме ти предавали правилния, Бог те моля да ни простиш. Искаме да ти подкрепим живота. В името на Исус.